Ян Любомиров. Ой, не, чел. Ти не го позна? Добре, Илянка. Илян е приготвил убийствена книга. Аз от време на време го хапя, защото чакам да отидем много високо и да не мога с побия да го стигна. Радвам се винаги, Илян. Честито. Здравейте! Благодаря ви, че сте тук и уважавате празника, който Божана организира за 21-и пореден път. Благодаря на журито, между другото, наистина толкова хубави думи за себе си от хора, които разбират литература накуп. Не съм чувал за последната една година, мерси. Номинацията за мен е нещо страхотно. Не знаех, че ще трябва да четем и не съм се подготвил. Затова ще прочета нещо спонтанно. В сланата на двора баба щеше да намери дюли и мушмули, вече загнили, без грам от позата на Наря, например. Щеше да ги вземе в джоба на престилката си, за да ги стопли. Можеше да ги свари на компот или сладко, а можеше и да ги остави в панера с портокалите, за да се отъркат и те в една далечна екзотика. Да, обаче баба я няма и портокали в панера няма, а надявам не остава друго, освен да свари дюлите на ракия и да пие сам до готварската печка, вече изтинала.